съм Extraboy BG, както виждате, днеска просто ще играем на Skywars в Hypixel. Така, нека да започваме. Опа. Да, игра с примам, който е, нали, е VIP. Така. Влизаме в So Insane. Интересно. Той има само дефалт, сериозно. Добре, почваме. Окей. Отново мишката ми лаки. Но този път не ме интересува. В този чест го проверих. Така, леко ми лаги заради тъпата мишка. Така. Добре, фул броня. Не искам друго. Yes, бих го. Тъй. Къде са му другите работи, бе? What? Аз съм ги взел. Така. Те има някакви. Хало. Аз сега не мога. Ай, падни, бе. Добре, имам някакви блокчета. Да, имам. Хало. Така. Че си правя това. Малко по-горница да е. Аз ако се кача, какво ще стане, ман, хора. Да му влизам ли на Аллах Акбар? Да му влизаме. На 3! Аре, бе! Yes! Окей. Тъй, това меч. Колко неща просто. Дай ми нещо. Тук ги пръскам. Тук просто ги пръскам. Имам Енвил. Книга. Има ли някъде книга? Вземи боталите, бе. Значи. Добре. Сложа малко ботали. Така. Не! What the fuck? Така. Книга, обаче той я е използвал. Други по-хубави неща, тук някакви, нека си гнят, имам ли куфа слава? Не, имам върица, ще използвам, имаме някакви пържоли, тук има спаш poison, fire resistant, той не ми трябва. Имам ли кирка? Добре. Ще взима диамантите, не знам я за какво, ама аз известно съм чакайте да си изхвърля някои неща. Малко тъй като се застана отзад, ма е страх, защото да не вземе някой да ме бутне. Но аз като цяло имам хубави неща. Качваме се. Опа! Пак ми лагна мишката. Ето го! Тук, там има някакъв. Умрете. То умря. То са на малко, сещам го, че е на малкото. Сещам го, че е на малко, обаче той... Какъв шанс имам, бе, хора? Хора, аз никакъв шанс нямам. Мишката супер многото ми лаги. Добре, няма значение. Влизаме. Какво? Нали не цъкнах това, бе, човек? Нали го цъкнах? Няма значение. Още малко кило и ще може да играем ранкет. Но, ще пробвам сега нормал мод. Добре, как ще нямаш никакви китове, бе? Ти от ли си? Мишката, пак казвам, че е много гадна на Майнкрафта. Добре, хубави неща. Между другото ще ги взимам, защото е на нормал мод и може и да ми потребват. Добре, честплейт. Това не се пада често. Меч. Супер. Така. Майко. Добре, какво да направя? Вижте, въртя са. И сега изведнъж ще се изсиля.
Се изведнъж се изсиля. Ей го, вижте. Вижте как се въртя. Колко бавно. Чакайте. Бавно. Бавно. Забърза се, ето. Мамо, рип. Окей, ай, влизай рандом мап. Пускай мъчи Димович. Его, тук все пак ще... Его, па! Его пак! Чакайте сега тук ще ви покажа. Ами не, това е много гадно просто. Его, чакайте. Ех, тук може да нападна, ама... Не. О, този чест просто е велик. Опа, тук пак ми лагна. Добре, цъкам на майната си. И не мога да служа тя гащи, разбира се. Така, имаме лаве. Я някой да ми дойде, бе. Това там нещо май ми харесва. Абе! Их, то пак... Бега. А! О, да бест! Не. Ай, бутни го, бе. О, значи, досвам са. Абе, рандом мап, бе. И защо не ме пуска направо? Те едно тъпо са го направили. Нямам игра... Не съм си включил играта от... Майнкрафт. Ей, пак този мап. Прем. Охо, как се върти. Майко, не бе. Добре, слагаме ги. Този път както трябва. Здрасти. Ох, сега пак ще тръгнем натам. И то пак сега ли ще ме види, бе. Тя не отзад да нема... Афъка? То умря. Окей, аз ще отида да му взема работите. Няма проблем. Ела да ти напукам канчето. Ай, ще го бия отдолу. Абе не, просто мишката ми лаги, аз как да го оцеля? Вижте, просто върти се нормално. Забърза се, ето! Не знам дали го заблязахте, ама как да го убия? Нямам просто думи. Гледайте само. Защо се върти тъй? Когато не снимаме по друг начин. Не се върти тъй, когато не снимам. Ууу, мощно. Не бе! Ма как щях отново да падна, тогава щях да убия нещо. Така. Сега тук има кръг. Ще отидем в него. Тук знам, че ще ме даде надолу, така че даваме той. Леко се въртим, леко и даваме. Паркур мастър, майко! О! Гледай са. Вижте кой е! Арвика! Какъв шанс имам, бе, хора? Добре, като тръгнах, чакайте. Е така, идвам тук, завъртя ми се бързо и тръгнах натам. А ги как? Добре, ще се опитам да оправя лага и ще се върна. Горе-долу, мисля, че... Не мога да го правя така, че ще играем с бъга с мишката. Пробвах да направя много неща, както виждате. Майко, какво става тук, бе? Защо няма и да се оправи този лаг на мишката ми? Ако знаете как, просто ми кажете, ако ви се е случвало така мишката ви да се завъртва. Пак аз даже и не го и дърпам. О, леко. О, майко. Страх май. Аре бе, не мога да цъкна това. Добре. Ами, хора. Това ще е последната игра, много кратък епизод, за което съжалявам. О, майко! Добре, как? Сега, ако загубя, не съм аз виновен, защото, хора, виждате. Гледай, не мога да не мога да натисна. О, как имам варица. Не, ще направим още една.
Още една, защото ви обичам. И след това вече трябва наистина да се абонирате. На този мап загубих. На този мап загубих като пълен нещастник. Не бе, какво стана? Слезох. Добре. Не мога да цъкна един чисто половин часа. Сега някой ще ми дойде, аз го усещам просто. Добре. Ти няма да стигнеш център. Ами стигни го. Аз тук имам цел. Просто. Не бе, накъде отивам бе? Давай. Добре, стигнах. Чао. Така. Оп. Аре, стига, бе! Оп. Добре. Добре. Както винаги не мога да се кача. Да без просто. Това е яко. Това е Protection обувки. Тук вече ще се надявам на късмет. Имам ли вода? Не. Ела. Всяко го целя. То пък тя там. Добре, аз нямам нищо. Освен ако никой не ме види как се придвижвам до там. Никой не ме види. Майка! Това просто е нереално. Само как се придвижвам, защото ме е мързел и никой не ме видя. Окей. Стигнах. Има някакви тинтата. То пак е то често грабен. Добре, някой също е мислил същото, но аз пък ще отида натам. Също, че по-пряко ще, ако направя просто е така. Давам назад. Колкото и да не искам. Разбира се, но... Сега. Аре, бе! Строй! Това е последната игра. Не мога да цъкна чиста. То пак няма нищо! Добре, хора, явно така ще се бием. Бой! I am fire! Ти си огън, да. Огън... What the fuck? Какво what the fuck, е? Какво ми what the fuck-аш? Добре, защо изстрял до тука за бога? The best of the dropper. Кой го пак си ги оставил тука? Някой не идва 100%. Някой падна тук. Не, другите двама са там. Ние сме 4. Ако може да му е изненада отзад. Добре, тези често и даже не бяха и проверявани. Имам все още един Fire Spec, тук че ги хвърля. Никой да не ги има. Брадвата, не знам кое е по-силно. Ще заложа на меч. Чист Beautyfield. Давай, взимай. Лакомник. Добре, махам се. Болчета. Окей. Добре, качвам се. Лак. Не ме подценявай сега. Той не ми трябваха и блокчета. 5 минути. Видях го. Качваме се. Качвам се по стълбичка и надълго слизам. Някой тук си е строял. Има чест бюри. Каска. Окей, нацепен съм. Останахме двама. Той там само остана. Колко много блокчета имам. Добре. Мисля... Казах ви, че поне една игра ще спечеля. Това ви го казах. Добре, искам да видя сега. Добре, ще завъртя колелото на
там, колелото на желанието, както се вика. Те, включвам го. Аре бе. Те, добре, поне спечелих една игра. Давай, не ми се бъми. Кит искам, за соло. Скаут кит тим. Окей, пак е нещо. Хора, ами, просто се надявам, просто надявам този клип да ви харесал. Ако е така, просто го споделите с приятели, нали, Skywars в... Чайте да се направя един тъмбнел, една снимчица. Това ще ми е тъмбнела. Да, хора, ами... Бай! Довиждане.